Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 11. Да се построи среда на дъга. Отваряме GeoGebra, изчертаваме произволна окръжност. Взимаме още една точка от окръжността. Изчертаваме отсечки АБ и АЦ. BC е произволна дъга, търсим нейната половинка. С целта изчертаваме аглополовящ ъгъл BAC. Задача 10. Така построената аглополовяща пресича окръжността в две точки. Като точка е среда на дъга BC, по-малката, и дъга BC, по-голямата, среда на нея е точка D.